Така, може да започваме. Моля ви, представете се. Родена съм в град Велико Търново, в братско семейство. Баща ми имаше вегетариански ресторант в центъра на града и ръководителя на Бялото братство излагаше на витрината беседи на учителя. След това купихме вила близо до братските събори, където са били, и там се срещахме много често с ръководителя на Бялото братство Самат Тодоров. Аз се казвам Павлина Даскалова и баща ми Никола Даскалов. Семейството, в което съм отрасла, беше в една градина чудесна, в която имахме плодове. Отрасла съм с плодове. И когато бях в прогимназията, баща, сега да ви кажа, на 6 години се разболях и майка ми ме заведе в София при учителя. Той си сложи ръцете на главата ми, не си спомням какво каза и аз оздравях. Стояхме 3-4 дена край учителя и брат Цеко ме занесе на гръб на лагера на Витоша. Бях на 6 години. На майка ми, понеже сме от Търново, гледа да бъде цялото време близо до учителя и на връщане една сестра започва проливен дъжд. И една сестра казва: учителю, има с нас много малки деца, моля ви се, спрете дъжда. Мама каза, че той е направил няколко знака и дъжда спира моментално. След като сме се прибрали в салона на изгрева, пак започнал проливен дъжд. Сега, когато бях в прогимназията, ме пратиха на братска колония в Мъглиж. Там имаше 2 смени. 46-та година беше смяната на по-малките, а ние, гимназистите, бяхме 2-ра смяна. В тази смяна бяха ръководители Георги Такчиев и Кина Стоянова. Детска учителка беше. През това време трудно се намираха продукти, обаче ние бяхме в една разкошна Борова гора. Играехме паневритмия, но преди това забравих да ви кажа, че брат Такчиев по време на лекциите, той ни изнасяше редовно лекции, по време на лекциите ни каза, че ако искаме да дойдем на Рилските езера, трябва да спечелим сами парите си. И мама ме прати слугиня в една лекарка 2 месеца, след което дойдох тук на Рила за пръв път, значи съм била на 16 години. Знаете ли какво значи? Сега не може да имаме такива брати и сестри. Тези бяха като истински богомили. Един други се обичаха и помагаха на всеки човек, който е край тях. Аз като дойдох, бях цялата мокра, проливен дъжд, веднага ме сложиха в една палатка, приоблякаха ме и ми дадаха чай. Веднага, аз нямах и палатка, веднага ме сложиха в една братска палатка и беше дошло от целия лагер още едно момче от Стара Загора и аз, само 2-мата бях тук на лагера. Но брат Такчиев беше психолог с много голяма култура и наводеше на съзерцанието, където има много поетични духове. И там аз въобще не съм поетеса, но там написах няколко стихотворения. Аз забравих да ви кажа, че в колонията една сестра написа едно стихотворение, което прирасна после в песен. На Рила с мощна мисъл
мисъл, летим ни всеки ден. В гърдите стои желание, живеем свят нетлен. В гърдите стои желание, живеем свят нетлен. Душите ни цигулки ще леят красота, защото с тях ще свирим доброто, любовта. Защото с тях ще свирим доброто, любовта. Какво да ви кажа, мелодията написа един брат Чудомир Кантържиев от Сливен, а Маргарита Стоянова се казваше тази, която написа стихотворението. Тази песен мисля, че е публикувана вече. След това аз започнах да идвам всяка година вече на Рила. Сега да ви кажа за Търново. Търново, знайте, че вилата, която е подарил брата, не е подарил така случайно, а е бил тежко болен. Защото тогава, в началото на века, е бил силен спиритизма и той, най-добрият адвокат на град Велико Търново, е председател на спиритическия клуб и го обсебват духове. Не може да се мърдне година и половина и една съседка, ученичка на учителя, казва: само доктор Дънов може да го излекува. И неговата дъщеря после ми каза, че дойде доктор Дънов и още на вратата каза: господин Бойнов, нищо ви няма. И за 2-3 дена е платил неговите дългови към тези духове, които са смущавали. Да не разказвам духовете, като те нападнат, какви големи дълги искат от тебе. Ама те искат нещо и учителя пита: какво искаш от господин Бойнов? И те казват това. Учителя казва: аз ще платя. Значи учителя плаща дълговите на този брат. Последствие той се подарява къщата и там стават съборите, търновските събори. Сега, в 11-та година пише на касиер на братството, който е бил от Търново, Константин, военен е бил и е бил касиер на братството. Пише му да купят вила на Арбанаси, защото от там минават 2 силни духовни движения. Едното отива към Сливен, към сините камъни, а другото движение отива към Света гора. И там брата купува една къща и учителя през 12-та година, през лятото, отива там и написва завета на цветните лъчи на светлината. И който носи тази книга, не може да се щупи крак, не може да се щупи ръка. Всичко Господ му помага, защото тази книга е свещена. И учителя казва: когато я пишех на Арбанаси, духовете много силно се възпротивяваха. Значи, цветните лъчи, които е сложил в завета, към всеки цвят е сложил най-подходящите изречения от Библията. И тези изречения към цветовете са нещо свръхсвещено. Сега вече ни купихме след 200 години тая вила наново, защото на времето сме били нехайни, а сега 20 години, като те притежава един човек, тя става негова. Такива са законите, даже 10 напоследък. Както и да е, сега я купихме отново и почваме реставрацията.
Ние минахме през Арбанаси, заснехме вратата, портата, оградата, новата порта, оградата, която се строи, но беше затворена и само в дълбочина хванахме старата къща, Ключовете новата са в мен. порта и нямаше как да заснемем. И ние просто пътю минахме оттам. И само това външно успяхме да заснемем. Аз имам ключове. Да. Ние боготворим природата. Нашето учение е в тясна връзка с природните закони. Учителят не е разрешавал да се унищожава нищо, ни цветя, ни дървета. Един брат унищожил кайсията си в двора. Учителя го нямало в този момент и после учителя не е излязъл от къщата 3 дена. Казва, че не бива да унищожаваме природата. Виждате ли колко е важно всяко клонче, всяко цвете, всяко животно, всичко е свръхважно на тази земя. С една дума, нашето учение е истинския комунизъм. Няма нищо общо с партии и така нататък. Но да се обичаме, да се помагаме помежду си. И тези щайнеристите са на мъдростта, а учителят дава равностранния триъгълник. Това значи любовта, мъдростта и истината да се развиват еднакво. Не може само да си мъдрец, а пък истината да е половинчат. Въобще, учителя иска да ни направи пълноценни духовни личности, защото казват, духовното тяло сега започна да се развива добре. И това друго какво да ви кажа, не знам. 4-та година не е пълноценна на младежкия клас, има 17-18 лекции изчезнали. Питайте Павел, той е тук в лагера, точно кои лекции не зная, но той знае. Липсва година и половина от лекциите. Някой казва, че една годишнина неделни беседи от младежкия клас, но всичко останало от това не е малко толкова много лекции. По-рано казваха, че са 7, но не са 7000. 4000 и нещо. Да, ние ги наборихме към 3800 в момента има. Колко са? 3800 около има. Да. И от време на време изкача. Например, преди 2 седмици се намери още една беседа. Да. Възможно е в архивите в София. Към 3-400 да станат. Да. И това е, приятели. Не може да се унищожи нещо, което е божествено. Учителят е знаел законите, а е тръгнал по един много интелигентен път. Лекувал ги от начало, съгласен е бил с спиритизма от начало. Постепенно изчиства това и работи всичко безплатно. Нощи на новата хижа имаше беседи, нали? Там идват също, изнасят беседи. Един от френската група, как се казваше, изнасяше... Той е френски композитор. Да, френски композитор, който живее там, има си като едва ли не като мисля, че тук трябва да дойде, да се свържи с братството, но ми направи впечатление, че той говори за този брат, който учителя го подготвя за Франция. Михаил Иванов, да. И той говори, че трябва да се предаде от Франция, тук да дойдат в България, да разяснат неща. Ама защо да разяснат тия неща, след като тук учителя го е подготвил този човек там? Има тук хора, които на мястна почва също го правят. Ето, запознахме се с едно семейство в Арбанаси там, мъж и жена, които тя забременява, не е имала деца, ражда си в такива условия домашни, без лекар, сами си издържат, сами се грижат за препитанието си, събират си там гориво и други неща. Да водят един много такъв природен начин на живот, целесообразен. Имаме опитности, които тук могат да се разкажат, но като че ли няма заинтересованост, не се занимават и какво е, не знам. Едно време, аз понеже съм родена и познавам всички приятели,
Михаил Иванов имаше самочувствие, че е нещо по-велико от учителя. Обличаше се с дрехите на учителя, както се носеше учителя, шапка, всичко. Аз имам снимки преди, когато е бил младеж. Имам около 30 снимки при мен. Най-различната му степен на развитие. Сега той е ходил да стане учител, е ходил такива в школи, не знам какво, учил се е, както и да е. Той е бил гимназиален учител, вито и го знаете. Учителя го праща в чужбина. Свършили е своята работа добре. Но учителя е използвал всичките буквално и отрицателни, и положителни, и всякакви възможности на всички приятели. И медиуми, и табела носила една сестра, я пратил във Франция при Кришнамурти. Въобще умели да използва всичките възможности. Михаил си е бил един обикновен човек, той не е. Но независимо от всичко, той е свършил хубава работа. Отначало приятелите са били против него, но сегашното поколение не сме против него. Всеки си има път. То силно желание. Когато един човек е обикновен, той има силно желание да блесне. Той да пее само, никой друг. Той да свири, никой друг. Такива и не осъществи. Индивидуалност. Без работа в колектив. Да. Егото е много силно на такива хора. И на Михаил Иванов егото беше силно. Но учителя не е неповторим. Сега, нещо друго, може би, което не го знаете. Той е бил тук до тогава, докато учителя е предал първата част на паневритмията само. И тогава отива във Франция и лъчите и пентаграма не ги знае. И не ги предава. Сега, след като се замина Михаил Иванов и след като взехме да се обединяваме някакси, започнаха да учат лъчите и пентаграма. Това мога да ви кажа и да тръгвам, защото трябва да стягам багаж. Благодаря ви за интервюто. Да. Сега, аз нямам очила, забравила съм си очилата. Какво все пак мога да видя?